Няма невъзможни неща за човек. И няма, не мога, има, не искам. Ако искаш да изиграеш нещо, ще намериш как. Ако искаш да направиш някоя сцена, ще намериш как. Просто това е най-важното според мен, да не се отказва човек. Имаш малък син Филип, който даже е тук с нас. Как успяваш да си разпределяш времето, да намираш време и за него, и за професионалните ти ангажименти? Ами, в интересен истината, да, сега съм по-свободен. Лятото театрите не работят, все още и не снимам, така че успявам с него да се занимавам. Излизаме в парка, гледаме се вкъщи, така че не е трудно. И голямо удоволствие това човек да си отглежда детето.